с господин... Господин Дин се съгласи на пътешествие да ходи. И какво се оплаква сега нещо. Господине, преди малко му сложихме коланите една степен по-нагоре, защото вече пораства. Му бяха много надолу коланите. Не бяха удобни. Вече голям мъж. Да. Господин Винсент. Усмихни се, Винсент. Вини. Вини. Ага. Окей. Okay.